И какво става, момчета? Аз съм Марто и това е второто ми видео за YouTube канала ми. В миналото видео ви разказах по-точно какво ще правя аз и как ще развивам моят YouTube канал. Искам да ви кажа, че миналия път ви казах, че ще играя в Respect Roleplay, обаче днеска няма хора и няма смисъл, така че ще играем в Moonlight Roleplay. Има 26-30 човека се събират всеки ден и целта на нашето видео е да станем полицай или нещо такова подобно, някаква професия. Приятно гледане. Ще има и забавни моменти, може и да троим по някой път. Това най-много харесате вие. Така че да, сега отиваме към ред, нали? Полицай има ли? Има. Стой са. Полицай пред РПУ. Само да дойдат. Тук чакаме. Знаете ли какво? Защото май ще ви е по-забавно. Ще ви е по-забавно, може би, ако вземем трупа, стой. Ще троним, той е секстър, той кук. Той път това пуши. Бати колите, брат. Няма какво да вземем. Така, оценка на сервера от 1 до 10, 3. Значи колите пушат като на нормални гето. Аз съм го ударил тук, това вече пуши, бате. Второ, нищо, никой не ми пише, нека впише в OCC в момента, ако виждате. Има и безплатни мафии, като цяло обожавам се сервер, не ви предлагам да дойдете тука. Какво става тука, някакви се путат, какво става, и аз не знам. Тук има някакъв колата, няма. Чакай да вземем тази кола. Абе, тупи си, бе! Готово. Чакай да се качим. Чакай, аз тук се качим. Ето, кола, ето. Так, дори гледайте, брат, ако някой пише така на кола на ми, брат, то да ми пише, брат, писал съм го пише това, а някакви рано ми, брат, сте излиза по нормалата, гледай, петролни на топ и... Абе, Ут! Какво? Предлагаш някаква работа? Не. Що? Защото е така. Гейшън. Айде лапи. Се качваш, бе! Се качваме. Я се бе! Какво бягаш, бе? Аз те блъскам и ти бягаш на сейф зона, бе. Я се бе! Не се Стой малко. Айде! Отиде, бата. Това видеоклип ще е малко по-кратък. Това е забавно. Ще е около колко? Не знам, може би... 10 минутки е така приятел малко трудно. Стой са. Така, този джип е окей. Стой са. Ще останало злато. Я да убива, бе! Вие стреляте, аз не знам кой е. Сама и беше компилацията. Майко, нося милките. Аз какво правя, брат? Той лоша стреля някакви невинди. Това е... Ама това не е... Що се ради?
Май, так по-тише, май. Майко! Така, снимката. Охо. Пуши? Не. Охо, бомба. Само една секунда да видим нещо. Добре, снимам всичко яко. Всичко е добре. Не знам колко ми е видеото, така че малко по-добре си не казвам. 5 минути, добре. И още 5 минутки ще стреляме и ще снимаме. Така. Точно. Това е полицай! Хайде! Майко! Бати кефа! Той това ми помогна! Какво остана, бе? Мода! Не, брат, момчета. Те рестартираха сървъра. Колко са жалки, аз не мога. Чайте, сега малко вечерен екран, няма проблем. Все пак ще отпълня. С тебе ми поставиха музика, че слушате нещо. Да не копира, че ми копират това. Виж това, виждате. Би трябвало. Така, ето така. Мале, колко са жалки. Те лошите ми стана лошо, брат. Виждам се, брат. Сега нямам кола. Мале, колко са тъпите. Девай тапанарите. Батите, точно. Брат, как ще спрат на най-забавната част, бе, пич? Ти се базикаш, бе. Само ви кажа, че другия път ще има вече обработка. Сега няма да има отреждане на клипа, защото малко е баят, трябва да режа много. От другия път ще има, да знаете. Другия път ще има субтитри и всичко. Така, я стоите са малко. Bind, къдешки, board, L, да ми е крал. Не. Има и така, ако няма. Добре, значи. Какво стана, бе? Айде, на море. Да отиде по земята. Майко! Мале. Момчето ми сваля от първия клип, от втория де. Обаче то малко е по-дълъг и по-добре. Може ще сложа някакви субтитри, колко там, ако не чувате нещо, кое говоря аз или другите да го чуят. Аз сега ще обработя клипа. И това ще от мен, момчета. Така че, така, цак. Бай.